Здравейте! Днес искам да поговорим за това. Как да изберем нашите кумове? Много често моята двойка се питат: кой да ми бъде кума? Кой да бъде нашият кум? Дали да бъдат семейство или не? Именно за това реших днес да поговорим на тази тема. Има една приказка, която казва: човек не може да избере родителите си, но кумовете може. Докато в миналото имало традиция, която традиция гласяло следното: кумове на младата двойка са кумовете на родителите на младоженецът или техните деца. Сега вече не е задължително тази традиция да се спазва. Младата двойка може да избере кумове, техни връстници и приятели или всеки, който си пожелае. Кумовете са най-важните на сватбата след младоженците. Те остават и едни от най-важните в живота след това. Затова е хубаво кумовете да бъдат много близки и обичани на нас хора. Хубаво е кумовете да бъдат семейство, което да е минало през сватбата и да има опит в брака. Но разбира се, това не е задължително. Особено в ритуалната, кумовете са само свидетели. Кумовете могат да бъдат брат или сестра, могат да бъдат две жени, могат да бъдат двама мъже. Всякакви ситуации има. Могат да бъдат семейство, могат и да не бъдат семейство. Разбира се, ако не са семейство, е хубаво да бъдат близки и на двамата от двойката. Има случаи, в които кумовете са много добри приятели на жената, но мъжът почти не ги познава. Хубаво е, освен че трябва да бъдат близки и на двамата, да се познават един друг, ако те самите не са семейство. Аз лично съм присъствала на сватба, където кумовете почти не се познават и всеки си действаше само индикално. Хубаво е също така, ако кумовете не са двойка и имат половинки, те също да бъдат поканени на сватбата. Дори е редно да седнат заедно с кумовете и младоженците на младоженската маса. Няма нищо по-хубаво от това кумовете да се веселят и танцуват на сватбата заедно с младоженците. Така че кумовете трябва да бъдат едни от най-близките хора на младата двойка, тъй като те остават за цял живот. Това е един вид родство. Това беше за днес от мен. Следващия път искам да поговорим за това как да съобщим на кумовете, които сме избрали, хубавата вест. До скоро!